Здравейте хора, аз съм FNX и днес ще си имаме на тази игра. На нея се блъскаме и който оцелее печели. Аз бях направил един клип на нея, само че нещо не ми се получи. В YouTube ми пише, че ще се заличи някакво такова. И затова почваме сега от начало. Айде. Що няма звук? Добре. Почваме. Уаа, бегам. Ето синия, ей тук. Ей този, който само... Ей този синия де, сега го видите. Ето е този, който сега го блъснах. Е много силен и е много гаден. Той, защото аз сега играх и на таблета ми, той там само ме блъска. Много гаден. Не, убиха един. Той го уби. Ще умреш, син. Я? Това е тази камера. Ужас, това е first person, много е зле. Ау! Убих ли го? Убих го. First person е много трудно. Бяга! Се пробвам да го победя на first person. Печеля! Печеля. Сега на второ ниво. Тук има една много яка писта. Не, това е много гадно. Не ви говорих за тази писта. Това е много гадно, от който се създава. Аз въобще не съм добър в това. Не, съм на трето място. Като го играх, това бях на второ. На първо! Първи съм! Не, забих се! Да, не! Супер, че това не прибиха. Хора, извадих малко късмет. Не, никакъв късмет. Айде бе! Какво? Не финишира! Ужас. Така. Тази писта не е зле, на която сега ще се пусна да играя. Ето тази. Тази бабунка, ако всички скочат, знаете ли какво блъскане стане? Дали някой скочи? Блъснах синя! Мале хора, ще убия синя! Той остана на червена кръв. Тия звездички или квадратчета или всякакви фигурки отгоре на тях означават колко живот имат. Нали виждате, моят живот е тук отгоре в ляво. Горе-долу в ляво отгоре. Какво? Колата ми ще се движи бързо. Нали е разделен на зелено, оранжево и синьо. Ако не е тия и показва зелено, значи имат някъде в зелената част живот. Ако и показва оранжево, значи имат към оранжевото. Ако и показва червено, значи към червеното. Ето този, например, има червен, но не го виждам такова. Ето ли лаве. Бум, уби го. Този е с оранжево. Смаза го. Не, пуснете ме. Рестарт. Къде ме водите? Бързо. Мале хора, нищо не натискам, пък при мен се чува някаква много силно, се едно надувам някакъв клаксон. Хора! Уау, какво? Видяхте ли го? Той ме дигна на капака си. Не е възможно. Как? Айде бе. Бум! Печеля хора първо място. Добре, ще изграем още едно и край. Това. Какво ли? Само ако е състезание да знае, че няма да го играе.
Те са създанието. И да, създание. Добре, айде ще го изиграя. От мен да ми. Ох, не бе! Как ще се заби? Край, хора, завърших на трето място, ужас. Какво става? Стойте. Шабам. Добре, хора, това ще е всичко от това видео и абонирайте се за мен, както и за моят приятел Gamer Fan и до виждане.